Инцидентът се случва в събота, малко преди 19 часа, пред блок 39 на булевард Василевски в Хасково. 81-годишната Албена Александрова била излязла пред входа на хладно. 5 минути по-късно, напълно изневиделица, на тротуара върхлетяла кола и я ударила. Всичко беше кървищата тук, на лято беше, всичко е с кръв беше. И го блъсна, в, както седеше така, в скамейката. Оказало се, че зад вулана на колата е 3-годишно дете. То било оставено само в превозното средство, а бащата разговарял с съсед на пътя. 3-годишно е дете да даваш да играе с едно, да седи там и да играе вътре в колата. Всичко може. Добре, благодарение да каже това майка, баща, благодарение да рече, че беше баба пред входа и го блъсна. Ако беше други деца, ето има сумати деца, дето играят след това, не знам какво щеше да се случи. Това момче, без книжка, преди едно година жена ми беше ударил. Имам жалба, майка му, баща му, дойдаха, молиха ми се, дърпа му жалбата. Хората разказват, че бащата отглеждал детето сам. Всеки ден обикалял с него махалата, като то винаги стояло в скута му и въртяло кормилото, докато шофира. С лапето винаги кара, качва се детето тук, разбираш ли, вози детето, цялата махла може да ви каже тук. Това не е детска играчка. Всеки, ако реши, всеки шофьор да дава така на детето си да играе в воланите, при това, ето, неочаквано случай. След случая, 81-годишната жена е в реанимационното отделение на Хасковската болница. Тя е в много тежко състояние, с опасност за живота. Единият ти крак е ампутиран, а другият е счупен на няколко места. По случая е образувано досъдебно производство.